Здравейте отново, вие сте с предаването една година, моя гост Боян Бочев, Бистрим 2004 година и чухме първата песен, а именно песента, която му напомня на 2004 президент на Устава. Защо? Ти почва да разказваш за споменът и за първия концерт, на който си бил, тяхта премиера на Моно или премиера на сингъла Шоколад. Okay. Беше 24 февруари 2004, то лесно се помни. Няколко месеца по-късно, декември, 16 декември, дата я помня, за първи път стъпих изобщо в студентски град. Тогава зала Христо Ботев. Много хора знам, че помнят концерта премиера на Моно. Тогава цялата група много ни впечатли. Беше много такова време, липсват ми тези времена, когато просто си видял един плейлист с песни, знаеш само Шоколад и нямаш представа какво са подготвили тези хора. И мисля, че това им е най-силният албум. Мисля, че дори тях, ако ги питаш, те ще ти кажат също. Съгласен съм и аз, моето мнение също винаги е било такова. Наистина Моно е един невероятен албум, който с годините звучи все така чудесно, песните са все така добри. Защо избра точно президент от този албум? Те си почнаха концертите с тази песен. Спомням си, че всъщност Свилен винаги е акцентирал върху обстановката, в която живеем. Той много обича с едни тънки шеги да подсказва в какво време се намира обществото ни и сега го прави и тогава го правеше. Спомням си пак един от концертите на Устава покрай кризата с българските медици в Либия. Дани от Устава беше написал FC UK Кадафи на касата на барабаните. Изобщо група Устава, мога да кажа, че винаги са били част от моя живот и затова много ми е важно да отбележа това нещо и да кажа, че наистина има групи, от които човек се учи на музикален вкус. Безспорно. Аз оставям от огромно влияние върху моя път, който знае нещо за нашата група. Знае, че едно от първите неща, които правихме, беше с лейбъл на Жоро от Устава, Homo Vox Music. През годините аз имах възможността да се запозная с всички тях. Бил съм на много концерти на Устава. Съпортвали сме ги няколко пъти. И съм голям фен на групата до ден днешен. Моето лично любимо парче от този албум, може би и въобще, е Merci Beaucoup. Да. Много го харесвам. До година всъщност става 20 години от Моно. Сигурен съм, че са измислили нещо по въпроса. Сигурен съм и аз. Те обичат тия годишни, получават им се. Но действително им пожелавам и за напред да правят такива албуми, но времената бяха тогава такива. Аз даже си бях намислил да ти донеса тук да покажа касетката, диска, касетката от вие говорихте и с Краси за уния години и с Ангел във военния клуб, какви концерти имаше, но така 2004 година винаги я свързвам и с наистина вече много сериозното присъствие и на групи като Gravity Co, Пив, разбира се, те винаги са били там. Дори ако щеш, вече почнаха да се получуват слухове, че Babyface Clan може да се завърнат в България по това време. Да. Много силни години за българската сцена, действително. Моята песен от 2004 не е от българската сцена, но беше навсякъде в България и аз я избрах не толкова, защото ми е любима или дори тогава, не знам дали ми беше любима, но беше навсякъде. И нашата категория е песен, която ми напомня на 2004. За мен това е Boulevard of Broken Dreams на Green Day. Група, която безспорния старт е пънк или поп-пънк. Но в този момент с American Idiot те тотално кросовернаха и отидоха в тоталния мейнстрим. С това парче, с Wake Me Up When September Ends, с American Idiot. Имам чувство, че бяха навсякъде по радиото и по телевизията. И в големи фестивали. И до ден днешен, ако видиш на какви сцени свири, често казвам, ти знаеш доста добре, това е трудно. Да направиш алтернативната музика толкова популярна, пък това не е лошо. Слава Богу, мисля, че още правят на моменти готина музика. Green Day не ни е любима банда и на двама ни, но пък действително не минава 2004 без тяхното присъствие. Не, със сигурност беше едно от най-големите неща тогава. Нека ги чуем. Green Day с Boulevard of Broken Dreams.